Най-тежкият мач, който сме го играли навън. И то не е толкова затруднени от противника, колкото от условията и от главния съдия. Наистина изключително тежък мач. Радвам се, че успяхме да спечелим 3 много важни точки. И благодарим на момчетата за старанието, защото днеска футбола беше на, така, на по-заден план. Повече бяха двубойте, борбата, грубата игра от страна на съперника. И тази груба игра беше подминавана съвсем тенденциозно от главния съдия. Пак казвам, радвам се, че спечелихме трите точки, които бяха много важни.